от 8 до 9 и вечерта от 6 до 8. На входа на морската. На входа на морската платата. Знамето е обърнато обратно, защото България е бедствено положение. При го снимаш. Искам думата. Колеги, аз смятам, че това нещо е много важно, защото българските граждани ще разберат, а и варненските, какви са проблемите наистина на Варна. Всички тези неща, които ние си говорим тук, и против Тим, и против мафията, и против кмета, и дори за оставката на Общинския съвет, ние можем да ги споменем пред TV7 и по този начин да привлечем много хора. Там ще има политически лица на... Там ще има цензура, тя е телевизията на Така че аз предлагам да вземем решение. Колеги, слушате ли ме? Аз предлагам да вземем решение всички ние, като комитет, да присъстваме там. Който е за да присъстваме там... Къде ще бъде това нещо и кога? Аз съм господин Апрелимал. И понеже вечерта е по-удобно и ще видят повече хора. Пак повтарям, в четвъртък на четвърти, сутринта от 8 до 9 и вечерта от 6 до 8. Смятам, че вечерта е по-удобно време. Моля, които са за да участваме ние с нашите идеи да гласуват. Кой е за да участваме? Против има ли някой? Който може да отива преди обяд всичките вечерта. Всички ние ще участваме. Всеки да си каже на каква тема смята да говори, а не 10 човека да почнем да говорим за тема. И един са друг. В сряда трябва да репетиция си го направите. Аз там няма да. То се знае кои хора ще говорят, като всички тук да се уред, че няма да стане. други хора, които като Бойчо, например, също каже. Четвъртък има още 2 дена, в сряда ще вземем решение, кой какво. Какви ще бъдат изказванията и ние след друг, ние ги през друг. Заставяме с тях. Тематично, Наско е прав, тематично всеки да каже, за може да пропадем всички. За тока, за тока. Но може да има нещо Ще бъдем в сряда, и зато е четвъртък. Ние в сряда ще бъдем, примерно, някой ще вземеш, ще прочете резюмето на нашето решение. Той да го прочете. Аз ще се в сряда, ти ще ми нахвърлят горе да какво ще бъде. Ще ми кажеш, Така, дачата четвъртък е ясно в сряда. Извинявам се. В сряда ще решим кой, колко и за какво ще се изказва. Ще да се говори през нас. Дай на мен микрофон, трябва да го кажем организирано. Да няма дублиране. Правилно, защото партиите искат правят. Валят си един говорител, той говори, като питат нещо неудобно, ще го коментираме по-късно и край. Разбираш ли? Ние за нас неудобно, обаче няма, защото ние сме хората, които взаха. Да. Каквото и да се говори, имайте предвид, че тяхните въпроси ще бъдат избирателни към хората. Ние няма да бъдат така, кой ще говори сега. Забравете това нещо. Вие ще ми се задават въпроси избирателно. Така че, тук да се нареждаме някакви хора. Ако за да стане една отпред, ще говорим тези си. Точно именно. така, ги избутаме. И трябва да имаме общи скандирания. Долу Тим, всички да викаме. Айде сега, бе! Айде сега! Ако имат проблем, ще види си Мое, съм съгласен. Ти за Тим ли? Ти за Тим ли? Имаш лична моя сега. Моля? Лична моя имаш сега. Комисия. Аз имам две лица, искам тук да си ясните. Те са тях ли са? Ти са тях. Гледай си работа, ти бям сега. Ти знаеш, че е поръчено убийство. Човека подкрепя ти, ти как ще бъдеш преди ти. Сега искам да кажа нещо важно. Казай. Моля да се нарежат листчета с подписите, да се запечата касата от всяка една страна, да се залепи, за да няма спекулация, че са изчезнали пари. Много ва моля. И да се разпишат 3 човека. 3 човека, значи леписа и се разписват, леписа и се разписват. Който има лепило, да се скочи някъде на борса, едно лепило, да се запечата касата още тази вечер. Некъде тук имате лочен
магазин има характеристики. Може ли да стои при младена? Трябва да са картини, защото картината са къса най-лесно. Ще стои при младена? Да, ще стои при младен. Няма значение, че може да се получат спекулации. Люси, картино тиксо направо. Няма картино тиксо, хартия с лепило с ръбеви господа. Не знаете ли на изборите как ги предпасите? И на два дена да се пращат парите. Дайте да го направим, дайте една ножичка и да го направим те нещо, докато сме тук. Защото газта няма да излезе от тук. Ще преброим парите, ако трябва, газта няма да излезе. Има ли някой тиксо? Абе, тиксо не става, бе. Тиксо се лепи на ново, бе. Трябва да бъде хартия, като с къса да се лепи. Ама няма. Има хартия, листи нямаш ли? Дай ще ги налепим в къща. Лепило имаш ли лепило? Ще купи лепило и сега ще купи делнощен магазин лепило. Какво толкова си вас? Един канокович 70 стинки. Ще отидаш купи лепило, нарежете лентички, искам каста да се залепи. Еми това е за края вече. Реди, че не иска. Така.